Здравейте, тук сме с моят приятел, където ни гонят. Здравейте. Говори силно. Здравейте. По-силно. Както говоря аз говори. Добре. Сега ще трепаме изручета, но той играе. Аз ще го гледам на гости ми. Ако помните на този Никола, където играхме на Team Fortress, ама вие пък той клипа не тръгва, тъй че това е един мой приятел, Никола, най-добрият ми приятел. Познавам се с детската. Аз по детската. Много малко. Е доста добър. Оу! Внимавай! Оу! Ауч! Чакайте да намаля телевизора. Жив съм. Време да се умитам. Все още ти читав. Все още си читав се. Ая. Опа, аз съм. На си идиот. Ей! Не ти казах нещо. На коня. Да, на коня. Брат ви. Говори по-силно. Да ви питам, на коя игра искате да правя геймплей? Вие ми кажете коя. Аз ще се пробвам да сваля. Ако не става, в другия клип ще ви кажа дали ще става. Чакайте малко, че някой ми пише. Извинете. Кой ми пише? Честито. Една моя приятелка. Какво? Не, Ева. Не виждаш ли? Рали няма скайп. Помага. Какво? И ако се навие днес, ще направя още един клип с него, ако спи у нас. И ще... Какво? Кой? Кажи кой. Кой? Ще покана. Пепун. Скил. Ако стане, ако се навие, ще му кажа, че ще снимаме заедно клип и той... Айде. Стискайте палци да дойде. Стискайте палци. Какво? Аз може би се чувам много тихо. Затова ще говоря малко по-силно. Да видим. Трябва да е най-много... Леле, колко ми вече минута клипа? 48, 99 много. Але, аз съм така. О, и те брави. Това не са бразвички. Бразвички. Ники, отиди си изядеш последните две ябълки. След малко. Не се видя. Добре, сега ще кажа малко да направи пикник.
И завърши. Ти мълча ли докато снимаше, бе? Абе, що мълчиш? Откъде да знам? Аре, бе, ние снимаме. Съзнавам, че Знам. не го чувате, ама... Добре, спокойно. Добре. Това ти е нещо. Знам, че е клип. Мете! Ай си ти! За сега клипа е 7 минути някъде. Не знам. Но ако е повече от 20, съжалявам, но не мога да го качвам. И някой път ще ви се покажем на някой клип. Ух, на косъм бях. За малко да те убият. Може да играем и на Minecraft. Не само на това. Но аз не искам такъв вече. Какво? Аз не искам да много на теб. А тази тройка така е в лице? Честно. Става, само да не е с такава бъгла графика като тебе. Какво е на графиката? Не е графика, много ти е засече. Да, знам, път е малко път. Не малко, много. О, не. Какво направи? Случайно се как е. R. И защо? Ами за да заредиш. Но той ще ги пребие. Те ще се метнат няколко сгради и ще свършваме клипа, защото то пък става твърде дълго според мен. А? Нормално. Да може да качи. Тиснаха ми тия типове. Какво искаш? Това са някакви изручета. Ние с него ще си купуваме много яки филки. Черпа с фалафел всички пият. Добре. Аз и ста, ти не сме. Абе, я го убия. Ето, виждате ли го къв е? Дупето ми изтръпна. Не на мене, това го казва Еди. Аре, от теб е било. Прави се ми досадно, затова Ти би ли искал костюма на Конор в кефлите? учи някакъв 15. И на Алтаир. Да. Не, много герна много ми кеф, защото се закрива една част. Е тук. Ама пък тъпто е, че знаеш кой ме кефи на Ецо? Кое? Столета му е скрит. Това знам. И това е яко. Ние сме best fans на Assassin's Creed. Буквално. Те фигурките са точно на Assassin's Creed. И аз си купувам на Алтаир, Ецио, И аз може би на Алтаир. и на втората. Абе, нали вече си поръчал на Алтаир, бе? Ще подариш ли? Нали те вече си я поръчал? Не, аз ли? Да. Не, още не ми е поръчана. Човек, аз да изчакам, аз да платя $10 и после да ти я дам на тебе, така ли? Много щеш. Тогава ще я дадеш ли? Назаем. Ти си ми дал геймбоя, затова да. Докато ти да. Ще ти я дам, разбира се, ама ти почти всеки ден идваш у нас. Така ще. Ладно. Не си ние за не мога да те видя. Чакай малко. Това ще ми пукна. Цъкнал съм е. Пукнете. Разпираме клипа. Защото ме учиха. Окей. И това беше от нас за сега. И довиждане. Кажи чао.
Чао! Довиждане.